Ново предложение на FL. Temptation Bolo 400, 10-30 грама акция. Да видим какво имаме вътре. Да, една класическа болонеза. Капачка с... Да, това е не метална е тапата, но е метално. Самата капачка. Макар държателя е добър. Знак карбон. Да се пастилира мотевици. Фирмата е ProFL. Попише тук такъл. Май пише такъл, макар и добре. Обаче това е надписано обратно. Така, карбон from Japan, то като на New Hunter. HMC, какво е, не знам. FL Design. Temptation е модела, Evolution Tele 400. Я да видим тук какво пише. HMC карбон, дължина 4 метра, секции 4, CV 10-30 грама. И това другото същото. Изглежда много прилично и е лекичко, ще го претеглям след малко колко точно тежи. И да погледнем водачите, да, сикови, с два подвижни на върха. Тънко върхче с два подвижни на върха, казахме. Има на втора секция още един подвижен водач. Трета и четвърта секция. Браво! Много добро!